Без напрежение премина 94-та вечер на протести в София. Недоволните отново се събраха на площад Независимост. От трибуната на протеста пред президентството прозвучаха призивите за оставки и предсрочни избори. След речите на организаторите, протестното шествие се отправи по обичайния си маршрут към Орлов мост. Движението там, както и в триъгълника на властта, остана блокирано за около час, след което нормалният трафик по централните столични булеварди беше възстановен. В петък стана ясно, че протестиращите подготвят нова масова демонстрация под името Велико народно въстание за 16 октомври. Тогава е стотния ден от началото на протестите в столицата. Демонстрацията ще бъде пета поред.